Дискриминация и на трудовия пазар у нас. Младите и хората в предпенсионна възраст са най-нежелани от работодателите. Данни от проучване на Институт Отворено общество показва, че най-често хората се чувстват дискриминирани заради възраст, физически увреждания и етническа принадлежност. Подробностите ще научим сега от Марина Евгениева. Добър ден, Марина! Кои са най-нежеланите работници от работодателите? Добър ден! Ако можем да направим обобщен портрет на най-нежелания работник у нас, то той би бил жена от етническо малцинство, която или току-що е завършила училище, или е в предпенсионна възраст. Данните от проучването на нагласите на Институт Отворено общество сочат, че най-често дискриминация на пазара на труда има по признаците възраст, етнически произход и пол. Тревожните данни за застаряването на работната ръка не променят нещата и често младите хора са дискриминирани при наемането на работа. Оказва се, че младежите трудно намират работа. Близо 40% от хората на възраст от 18 до 23 години не са били наемани, защото са прекалено млади. Подробностите в следващия репортаж. Както във всички останали области, така и на пазара на труда, дискриминацията засяга много хора. У нас едва всеки пети човек смята, че по отношение на работата шансовете на всички са равни. Най-често неравнопоставени са хората с физически увреждания, възрастните и представителите на малцинствата. Към тях, оказва се, вече са прибавени и младите. Славина е само един от примерите за човек, който не е наеман на работа, защото е млад. Ходила съм на 5-6, може би даже повече интервюта това лято, след което се отказах да ходя по интервюта, тъй като първо изискванията са твърде големи за това, което предлагат работодателите като заплащане, и на второ място изискват опит, значи хем търсят млад човек, хем търсят човек с опит. Въпреки застаряващата работна ръка, работодателите често избягват да наемат млади хора. Едно от обясненията – липса на опит. Хода към пазара на труда за младите хора е изключително важен за социалното така добруване на цялото общество, а и за това да няма социално напрежение и проблеми. Може би има известен проблем с подготовката на младите хора за работа. Може би трябва наистина да се засили връзката между образователната система и потребностите на бизнеса. С оглед на това да се младите хора да получат онази практическа и теоретична подготовка, която ще им позволи много бързо да се включат на пазара на труда. Освен че трудно намират работа, младите и хората в предпенсионна възраст често са и сред първите, които биват съкръщавани. И още нещо от проучването за дискриминацията на работния пазар у нас. Въпреки нередките случаи, в които хората са се почувствали дискриминирани, оказва се, че едва 11% търсят съдействие и отстояват правото си на труд. Марина Евгениева, наживо за дискриминацията на трудовия пазар у нас. Благодаря.